Здравейте, аз съм Мариана Векилска и запретвам ръка ви, защото вие сте с България в 60 минути. Предаването започва. Ето какво ще видите днес. Как ще се справят семействата с малки деца след затварянето на училища и детски градини? Приказка за Боби и Шайка Микроби в Русенския куклен театър, който учи децата как да се пазят. Днес е Международния ден срещу насилието над жени. Какво да направим, ако сме в такава ситуация? Ето сега и на картата на България местата, до които стигаме днес. Русе, Велико Търново, Банско, Пловдив, Варна, Бургас, Търговище, Видин, Ямбол, село Самуилово. Ей, сега ще ви изкочат с малки червени балончета. Местата, до които ще стигаме днес. А след секунди ще видите и Ралица Маринова, която предава на живо от Русе. Зурница Илиева, която включваме от Търново. Ирина Николова, която предава от Банско. Даниела Цекова от Варна. Здравейте, дами! Радвам се да ви видя. Здравей! Здравей, Мариана! Започваме! На вечерито сме на по-строг противоепидемичен режим. Новите мерки влизат в петък и по първоначални планове ще продължат до 21 декември. Дали ще е така, ще видим. Но една от тези мерки, които влизат в сила в петък, е затварянето на детските градини. Как реагираха на това решение учители и родители в Русе, ще научим сега от Ралица Маринова. Рали? Здравей, Мариана. Намираме се в детска градина Детелина в Русе. 210 са нейните възпитаници, като почти половината от тях са в предучилищна възраст. Какво ще се случи сега с тяхното обучение, което, както добре знаете, е задължително? Ще научим от директорката на градината, госпожа Елена Славчева. Госпожо Славчева, готови ли сте за обучението дистанционно на тези деца? Да, в предучилищните групи педагогическото взаимодействие се осъществява от разстояние, чрез електронна среда и интерактивни информационни технологии с помощта на родителите. Детската градина разполага с интерактивни дъски, с персонални компютри, мултимедии. Учителите са обучени и могат да представят на родителите по интересен, забавен начин теми чрез презентации, които са от издателствата и познавателните книжки, също в електронен вариант. А какво се случва с учителите, които не са ангажирани с дистанционното обучение на децата от предучилищна възраст? В отпуск ли ще бъдат пуснати? Да, част от учителите имат платен годишен отпуск. Останалите в детската градина има 4 подготвителни групи. Това са 100 деца и съответно 8 учителя ще бъдат ангажирани с дистанционното обучение на децата, а останалите ще бъдат в неплатен отпуск. Имаме и още да ползваме отпуск, който е отпуснат по колективен договор, отраслов договор, подписан 10 дни допълнително към останалия годишен отпуск. Благодаря ви. Продължавам разговора с следващия ни събеседник. Това е главният учител в детска градина Детелина, госпожа Албена Боянова. Госпожо Боянова, намираме се пред една от интерактивните дъски, с които обучавате вашите четвърта група децата, да, предучилищната. Кажете ни сега как ще се случва обучението. Имате ли необходимото оборудване и родителите имат ли това оборудване? Учителите от нашата детска градина винаги са успявали да съчетаят традиционните методи на дидактични игри и познавателни книжки с съвременните интерактивни технологии. Да, това е една от нашите интерактивни дъски, които ползваме. Тя съдържа в себе си музикални файлове, различни унагледяващи материали, както и интерактивна среда за реализиране на учебното съдържание. Децата разполагат с комплект от познавателни книжки. Поддържаме непрекъсната връзка с родителите. Те много добре знаят докъде сме стигнали в своето развитие чрез портфолиото, което ние също поддържаме на децата.
Чрез групите, които има създадени в интернет пространството, учителите могат да дадат насоки как може да се работи по определени теми, както и интерактивните линкове към интерактивните теми, които съществуват в нашето издателство. Мислите ли, че ще се справят родителите и децата? Да, смятам, че на този етап и родителите и децата биха се справили. Най-важното, родителите имат избор дали да работят с хартияния носител или пък да работят в интерактивна среда с електронните устройства, с които разполагат вкъщи. Нека да чуем сега какво ще отговори на този въпрос и един от родителите. Това е госпожа Иванова. Тя има две деца тук в тази детска градина, като едното от тях е в предучилищна възраст. Госпожо Иванова, ще се справите ли с тези условия на дистанционно обучение? Да, ще се справя с тези условия. Лично аз предпочитам хартияния носител. Така за мен е по-добре. Не съм от родителите, които предпочитат дистанционното обучение чрез технологиите, таблети, компютри и така. Ще се справим, нямаме избор в тая трудна обстановка. Трябва да се обучаваме и най-вече да запазим здравето на нашите деца, учители, семейства. Със сигурност разполагате с необходимата техника за дистанционното обучение, но иначе с отглеждането на децата как ще се справите? Имате ли все още отпуск? Не, нямам отпуск. Трябва да изляза неплатен отпуск, за да се грижа за двете си деца, които ще останат вкъщи. Как ще се отрази на семейния бюджет? Еми, доста трудно, защото само съпруга ми ще работи и финансово нещата ще се променят. Просто... няма как. Трудно е. Няма да е лесно. Със сигурност. Благодаря ви за този разговор. Желая ви успех във всички предизвикателства, пред които ви изправя пандемията. Завършваме с нещо позитивно. От Русе три студентки от четвърти курс специалност начална и предучилищна педагогика са се включили, за да помагат, като преподават в две детски градини в Русе. Още 10 студенти от различни специалности на Русенския университет също подпомагат учителите в училищата в града. Браво на тези млади хора и ти благодаря, Рали, за това пряко включване от Русе. Малко по-късно в предаването ще видим и репортаж на Ралица Маринова по друга тема, разбира се, който тя засне предварително. Сега продължавам на същата тема, която Рали започна. Освен детските градини, знаете, затваряте училищата. Възниква въпросът какво ще правят семействата, в които има и малки ученици, и деца, които ходят на детска градина. Кореспондентите ни във Велико Търново проведоха малък референдум. Те разпитаха десетки майки как ще се справят в тази ситуация. Включваме сега на живо Зорница Илиева, която е на гости на едно такова семейство. Зори, здравей! Здравейте, аз съм пред вратата на семейството. Преди това искам да ви докладам данните, които събрахме с Мирела Дончева днес по улиците и парковете на Велико Търново, защото времето беше слънчево, хубаво и майките излязоха да коментират помежду си как да преобърнат ежедневието и плана на живота си след тези мерки навън, на чист въздух, спазвайки дистанция. Ще ви покажем анкетата, само искам да ви кажа, че преобладава мнението, че план нов трябва да има, в който точка номер едно е как да бъдат изключени сивите кардинали на гледането на деца. Това са бабите и дядовците, защото знаете, според мерките, ние трябва да ги пазим и не може стандартно, както от поколение насам, точно бабите да се грижат за нашите деца. Вижте какво още казаха майките пред нашата камера. Аз мисля, че трябваше да е по-рано това нещо се случи с затварянето. На мнение съм, че трябва да са си вкъщи. Ми смятам, че децата трябва да са последни, които да ги затварят и трябва да ходят на училище. Ами първо, когато родителя е на работа, детето, когато е малко, то е втори клас, не може да се оправи сам. Ние всички даваме за пример чуждите държави, това кой колко взема, колко получава, но никой не дава за пример как в другите държави. Мерките се спазват, каквито и да било, не само за COVID, законите се спазват, а ние в това отношение имаме много какво да учим. Ами, трудно ще е на родителите вкъщи. Ами, аз съм в отпуск по майчинство и съм вкъщи. Мога да му обърна внимание, но другите родители, които работят, предполагам, ще е още по-сложно. Закъснели мерки. Опално закъснели мерки, защото не трябваше да позволяват на нито едно дете да се връща на училище, макар за родителя да е отвратително трудно. Просто се получи ето този срив. Много от нещата според мен са закъснели. И сега отваряме вратата на това семейство, което беше така любезно да ни покани на гости и да покаже на цяла България как плана се обръща наопаки и се ражда нов. Директно ще влезем в стаята на Йоана, Ема и Сияна.
Тук е женско царство, мама Юка, заедно с трите дъщери. Здравейте, здравейте. Ето, представям ви ги. Те са весели, доволни и щастливи, въпреки че аз ще ви ги представя. Най-малката Йони е в детската градина и сега ще кажем как къщата става и на дистанционна детска градина. Здрасти, казвам на Юка, тя е нашата домакиня. Здравейте. Направо питам как става къщата и дистанционна детска градина. Имаш ли опит в това? Ами имам опит от предната карантина. Всъщност няма детска градина, има един хаос, защото е невъзможно да се организира, както виждате, тя дори и сега не стои. Невъзможно е да се организира нормално ежедневието на едно дете в такива домашни условия, когато родителя работи. С детска градина и две ученички. И две ученички. Представям ви първокласничката Ема, която знае, че я дават по телевизията, но не спира да решава задачи. Това Мечо и Медунка ли е, Емче? По математика помагало ли решаваш? Да. Да, обърни се към камерата да те видим. И... Ти притесняваш ли се сега за първи път в първи клас ще бъдеш дистанционно? От кога? Ами, за първи път ми не знам дали ще бъде нещо, ама не съм чак толкова притеснена. Малко съм и... Ще видим тая работа. Да, не знам дали ще се справя. Чакай да стигна до кака ти, до Сияна. Тя има опит. Здравей, Сиянче. Здрасти. Пети клас, нали така? Да. Всъщност ти преди малко си свърши дистанционния час, защото вече учиш в твоето училище дистанционно, нали? Как е? Как е? Усещаш ли, че има връщане назад, когато си вкъщи? Да. Да. Не е добре, така ли според теб? Странно е, но е и приятно. Кое ти липсва най-много, когато си вкъщи дистанционно? Липсва ми стария ми клас, защото в междучасието се събираме навън в коридора и си говорим. Веселието, компаниите. Да. Да. Аз малко се съмнявам, защото тук у вас си имате доста хубава компания, сте женско царство. Юча, искам само да ми кажеш наистина сега вече сериозно, как трябва човек да обърне плана на ежедневието си, когато дойде такава новина за всички? Тотално обръщане на плана и най-лошото е, че план винаги има, обаче той реално не може да се приложи. Значи тия деца имат нужда от обучение, от храна, от социални контакти, които няма как да им осигурим. Имат нужда да излязат навън. Как да стане? Невъзможно е. Се налага и майката да работи. Във вашия случай е добре, защото ти работиш от къщи. Да, работя от вкъщи, но при това положение аз почти не мога да обърна внимание на работата си. От опита ти от дистанционното обучение през пролета, Сиянка, голямата ти дъщеря, имаше ли усещане, че не върви добре процеса на онлайн? Имаш ли притеснения? Не, притеснения нямам, тъй като те двете са старателни ученички. Притесненията мисля, че им липсва средата, която те си заслужават да се имат. Те имат нужда от общуване с други деца, имат нужда да излизат навън. А в случая няма как това нещо да стане и съм притеснена аз самата как ще се справя с тия неща. И лошо е и за детската градина за детенцето, защото наистина дистанционна детска градина звучи много нелепо. Има ли въобще такова предложение да се чуе и види с някой от детската градина? Ами учителките миналата година изпращаха задачи, които по принцип да, полезни са, но всъщност честно казвам, аз ги виждам като едно допълнително натоварване. На мен ми идва в повече. Иначе с удоволствие, нали, когато имам време, сядам и обръщам внимание, но то просто няма как да се случи. Лошото сега при вас е, че твоите деца са много талантливи. Сияна е и танцор с много награди и медали международни. И е на езикова школа, които също сега временно трябва да преминат дистанционно или как? Да, по английски език вече започна дистанционно. На нея самата и липсва средата за общуването. Да, танците просто не знам как ще стават, защото тя танцува спортни танци, няма го контакта с партньора. Да. Треньорите се стараят, но то просто е невъзможно. А когато ти правиш нещата, които обичаш, ти си по-щастлив, по-удовлетворена, случая са и отнети. Да. Обаче аз усещам щастие. Ема, Сиянче, моля ви, тъй като трябва да свършим, хайде да поздравим всички деца, майки и бащи, баби и дядовци в цяла България, с една песен или танц? Танц. Хайде, ставай, Сиянче, нямаме време. Емче, стани и ти да подкрепиш кака си. Да танцуваме заедно.
Давай си, Анче, давай нищо. Да. Поздрав за всички, Мариана. Може да сме дистанционно, но ще бъдем весели до последно. Сьорката, браво на вас. При вас е весело. Това ще бъде мотото очевидно в много, много, много български домове от петък нататък. Е. От сега се чувствам на родителите с няколко подивели деца в къщите си, да са ни живи и здрави дечицата. Но наистина в тази възраст детско-градинската и първите години имат страшно много енергия. И който ще ги отглежда и ще им помага в дистанционното обучение, му съчувствам искрено. Но тук такава ситуацията, нямаме избор. Ще се справим. Благодаря ти, Зори. И преди да са затворили училищата, нещо интересно от средно училище Неофит Рилски в Банско. Там отскоро заработи специален апарат за дезинфекция с озон. Идеята е учениците още на входа да преминават през кабината, където озонът да убие всички микроби и бактерии. Апаратът е дарение от Обществения съвет към училището, а инициативата за поставянето му е на ръководството на училището. Повече за това как работи и какви са ползите от него, ще ни каже сега Ирина Николова. Имаме пряка връзка с нея. Здравей, Ирина! Здравейте! Първо ще ви покажа как точно работи този озонатор или озоногенератор. Ето в момента той генерира озон, минавайки от тук, прекъсвам един лъч, който се е свързан от другата страна и започва впръскването на озон, който съответно много бързо се разгражда след това в кислород. И в момента съм напълно дезинфекцирана. Според препоръките така и на директора, и на фирмата, която е поставила генератора, е добре децата да вдигат ръцете си нагоре, така че те да бъдат дезинфекцирани още на входа. Как обаче се роди идеята, ще ни каже Елеонора Барякова, която е директор на училището. Здравейте! Здравейте на вас и на вашето предаване. Идеята се роди с затягането на обстановката в България, с подготовката за новата учебна година. Всъщност търсехме начини да обезпечим здравословно средата, в която ще учат нашите деца. Проучих нещата, срещнах се с хора, които промотираха озониращия апарат. От разговор на разговор всъщност достигнах до интереса към тази идея. Споделих я с дамите от Обществения съвет и след това, като че ли нещата се развиха много бързо. Казахте, че в момента той е програмиран, така че по колко деца могат да минават през него, когато сутрин започват часовете, за да няма струпване и изчакване, разбира се. Озонатора е програмиран, 5 секунди озонира, може да поеме тяло с тежест 80 кг, което означава, че при малките ученици от начален етап могат да влизат и по две. Те задължително застават гръб с гръб, за да не са в близост един до друг. Лицата им дигат ръчички нагоре, така с влизането се пречистват, влизат в една вече, създават една чиста среда. Вирусите, бактериите, които носят по себе си, следствие на това озониране се очаква да бъдат убити и да създадем една по-спокойна и по-спокойна. Преди факта, че от понеделник вече всички ученици ще бъдат в електронна среда обучението, след това ще може ли да го използват? Има ли смисъл толкова голяма инвестиция наистина? Така, аз съм безкрайно благодарна на дамите от Обществения съвет и искам да кажа, че инвестицията за училището всъщност е дарение от тях, но идеята е доста по-сериозна и доста по-дълбока. Пролетните и есенните вируси всяка година атакуват и възрастни, особено малките. Особено респираторните заболявания, те са много често срещани. Да, в тази посока е и съоръжението. При нас и производителят, фирмата, която го е произвела, Георги Георгиев. Здравейте! Здравейте. Крие ли някакви рискове използването на този озоногенератор или озонатор, както и да го наречем? И така, децата има ли някакъв негативен ефект върху организма им? Значи машината е монтирана вече трети ден в училището. До момента няма никакви оплаквания и без никакви скрити мисли и задни мисли. Машината е поставена тук, работи безупречно и си върши работата, за която е създадена. Има ли някакви консумативи, които са необходими? Изисква ли се нещо, така че да се образува този озон?
Единственото нещо, което се изисква, е ток, който е с много ниска консумация. Консумацията му на ден не надвишава лев или два. Супер ниска консумация, без никакви хапчета, без никакви ампули, впръсквания на течности, на каквато и да било основа. Абсолютно безвредно за дрехите на децата. Има ли опасност от пренасищане с озон тук на помещението и при преминаването на повече деца? Не. Реално озонът е нестабилна молекула, която се разгражда бързо в свободната среда. И така, че няма опасения от насищане на кислород или, така се каже, насищане на озон, за да има някакви проблеми с това нещо. Благодаря ви много. При нас и Мариела Сугарева, която е председател на Обществения съвет на родителите към училището. Вие лично имате ли някакви притеснения и като родител от поставянето на подобен уред и от това, че децата, разбира се, по желание могат да преминават от тук? Не, естествено, че нямам никакви притеснения. Идеята беше наша. Аз много се гордея с момичетата от Обществения съвет, майките, родители. Беше съгласувана идеята с абсолютно всички, бяха уведомени. Кметството, нали, родителските активи, учителското представа тук в училището. И всичко това се реализира благодарение точно на две от нашите членове, родители ни, прекрасни млади жени, които направиха това възможно с дарението си. И аз съм тук да изкажа моята гордост, радост от това, което се случва. Това всичко е за здравето на най-милото на нашите деца. Нали, благодаря на абсолютно всички, които участваха за реализацията на тази наша идея. Благодаря ви. И ако преминаването през въпросния озонатор е доброволно и родителите сами преценяват дали да допуснат децата си, то на входа на училището и на единия, и на другия има поставени ето такива термокамери, през които обаче е задължително да бъдат преминават децата, за да може да бъде отчетена тяхната температура. А производителят каза, че вече имат дори и поръчки за подобни озоногенератори, които ще бъдат поставени в обществени сгради и най-вече в болници, където има постоянно достъп на много хора. Това е от тук, Мариана. Благодаря ти, Ирина. Ирина Николова пример за това как се справят с дезинфекцията в едно училище, което така или иначе също ще затвори от петък. Всеки се включва според възможностите си в битката с COVID-19. Добрият пример, който ще ви покажем сега, е от Пловдив, където Общинското социално предприятие за хора с увреждания изработва безвъзмездно първите 100 комплекта спално бельо за първата COVID-болница Свети Мина. Знаете, разказвали сме ви за нея. В борбата с пандемията всяка сила и подкрепа е нужна. В тази битка, за да бъдат полезни, се включват и хората с увреждания от социалното предприятие в Пловдив. Можем да ви покажем колко упорито се трудят те, за да ушият над 100 чершафи, които са необходими за работата на първата в България COVID-болница, а именно многопрофилната болница Свети Мина в град Пловдив. Защо решихте вие да подкрепите болница Свети Мина? Тя се нуждае от дооборудване, от чершафи, от всякакви консумативи. Ами решихме да помогнем, защото можем да помогнем. Най-вече. Видяхме един пост в социалната мрежа и решихме, че това е нещо, което ние можем да направим за болницата Свети Мина в този момент. И така спонтанно беше решението. Свързахме с управата на Свети Мина и вече даже им доставихме част от чаршафите. Тази седмица ще им доставим другата част. Изключителен жест е, когато хора с увреждания се включват в една такава кауза. Как успявате да мотивирате хората и те какво споделят? С голямо желание откликват, нали така? Да, разбира се, хората с увреждания, поради самото естество, че трудно си намират работа, са страшно мотивирани да работят в социалното предприятие. Това е една възможност за тях да покажат, че не се справят по-зле от всички останали хора. Да, и работят с много голямо желание. Може да питате някой от тях. Разбира се, ще попитаме. Сега ще отидем при ръководителя тук на шивашкото ателие, госпожа Мария Зехтинска, която, както виждате, също се труди неуморно. Госпожо Зехтинска, кога смятате, как ще приключи поръчката и нужните чершафи за болница Свети Мина? Кога ще успеете да ги занесете в болницата?
Ами, те вече една част е предоставена на болницата. Надяваме се тук до 2-3 дни да приключим и с останалите. Това ни е на първо место. Надяваме се, че ще доставим малко светлина на болните по този начин. Какво усещането да можете да бъдете полезни? Ми, усещането е голямо, защото ние с това можем, не можем с друго да помогнем. Трябва да ви кажем, уважаеми зрители, че хората от това социално предприятие още на прага на пандемията бяха от първите, които отново със своя труд помогнаха за ушиването на дефицитните тогава предпазни маски. Те бяха раздадени на общинските служители, на хората, които бяха буквално на първа линия. Но за да завършим с нотка на оптимизъм, нека ви покажем и тези коледни моменти. Госпожо Костадинова, подготвяте се и за Коледа. Това са ваши изделия. За кого са предназначените? Това са част от нашия каталог. Предназначени са за всички хора. Те са на пазара. Могат да бъдат намерени, обозначени с необходимите стикери, че това са продукти на социалното предприятие. Така подкрепяте и хора в нужда и ставате съпричастни в каузата. Тъй или иначе COVID-19 ще ни се наложи още известно време да живеем с него. Вие сега сте с маска с шевици, но може би още другия месец ще я сменим с ето такива коледни мотиви, с снежинки или с дядо Коледа. Важното е да бъдем полезни и да не губим духа си. Едно послание от нас. Благодарим за това послание. Ето какво още ще видите в минутите до 6. Кмет дарява от джоба си по 100 лева за новородено в село Самуилово. Художничка украсява за Никол ден стари лодки, направени на пейки в Бургас. Какви са тънкостите на бръснарския занаят и защо жените нямат място в берберницата? Днес отбелязваме Международния ден срещу насилието над жени. От началото на пандемията с коронавируса у нас много организации, които работят в тази област, отчитат рязък скок на случаите на домашно насилие, което е обяснимо. Знак на съпричастност към жертвите всяка година на този ден се осветяват емблематични сгради в страната. Защо обаче във Варна това няма да се случи? И каква помощ могат да получават хората жертви на домашно насилие? Това сега ще разберем от Даниела Цекова, която се включва на живо от Варна. Дани, здравей! Здравей, Мариана. Много важно е да кажем, че жертвите на домашно насилие трябва да знаят, че има кой да им помогне. Трябва да направят само една малка крачка. И понякога дори едно обаждане на един от горещите телефони спасява живот. Сега, какво ще бъде направено и как ще се помага на жертвите, особено в тази пандемична ситуация и предвид и предстоящите мерки и ограничения, които ще бъдат въведени, ще разберем от Мария Добрева, президент на Зонта клуб Варна. Здравейте! Здравейте! Зонта клуб Варна е част от международна организация, която има над 300 000 членове, лидери и професионалисти, която основна цел е борба против насилието над жени. Как във Варна това нещо конкретно работи, ще бъде осъществено и защо от София питат тази година Варна няма да бъде осветена като част от сградите, които се осветяват в оранжево? В оранжев цвят са осветени доста сгради в цяла България, тъй като клубовете Зонта са 8 на брой в цялата наша държава. Емблематични сгради са осветени. Защо във Варна? Във Варна се провежда друга инициатива в подкрепа на кризисните центрове, които често остават така... Обществото... Загърбя ги по някакъв начин. Да. Вие им подавате ръка, да. Какво конкретно, как ще бъдат подпомогнати кризисните центрове? Значи, ние сме създали фонд вече втора поредна година, фонд за защита на жертви на домашно насилие, които са настанени в кризисните центрове. Протягаме ръка на тези жени, като им даваме възможност те да започнат нов старт. Даваме им нужните средства, за да започнат
нова професия, ново образование, езиков курс. Даваме шанс на тези жени за нов живот. Лесно ли намират пътя до вас? Как ви търсят? Престрашават ли се? Какво трябва да направи една жертва, за да достигне до вас? Това може би е въпрос към Ани, но аз бих казала, че алармирам обществото към социална нетърпимост на всеки един от нас да стане съпричастен към проблема, към домашното насилие, насилието над жени, защото можем да спасим човешки живот. Как ви звучи това, че от началото на кризата до сега 10 жени са загубили живота си от домашно насилие? Това е много страшно и аз алармирам чрез моя призив към всички нас да помагаме на тези хора. Моля един апел днес в 20 часа всеки един от нас да запали свещичка на прозореца като една знак, светлинка, като една искра, с която ние да покажем на тези жени, че има кой да помисли за тях. Има светлина и за тях. Да, благодаря ви. Ани, заповядайте при нас. Кажете ни, тези кризисни центрове са два тук, нали така, на територията на града. Как помагате конкретно? Как хората намират пътя до вас? Как да разпознаем насилника? Как конкретно ще помогнете и на колко хора в тази ситуация в момента? Точно така, два са кризисните центрове в Варна. Единият от тях е за жени и деца, другия е предназначен изцяло за децата. Достъпът до кризисните центрове става по различен начин, но най-важното, и тук искам да акцентираме жертвите, да сигнализират за тези случаи, да търсят помощ. Това може да стане чрез горещите 24-часови телефонни линии. Това може да стане през интернет. Това може да... А когато тези жертви са деца, как се процедира? Как се намира пътя до вас? Децата също могат да сигнализират. Има и телефонна линия, предназначена специално за подаване на сигнали от деца. Разбира се, родителите, близки, роднини, съседи и не само. Всеки, на който е станало достояние насилието на дете, е негово задължение и дълг да сигнализира на компетентните институции, през които те стигат и до нас, за да получат помощ. Понеже Мария апелира да не оставаме безучастни, когато сме преки или косвени свидетели на такова домашно насилие, има ли хора, които ви сигнализират или хората повече си затварят очите, ако видят, че примерно някой на долния етаж му се случва нещо? Много съжалявам, но ще трябва да ви отговоря по начин, по който никак не ми се иска. В повечето случаи този проблем действително се омалуважава. Все още се приема за проблем на семейството, на взаимоотношенията, битов проблем, битовизъм, както понякога го наричат. Все пак има и хора, които подават сигнали. Все още са малко, но се надяваме с такива инициативи във времето тези стереотипи и неглижиране на този проблем да се преодолее. Задължително трябва да се преодолее. Това е обществен проблем. Другото, което е, появява се един друг вид насилие. Не знам дали имате или те първо ще добивате опит. Примерно тормоза и насилие в интернет, чрез социалните мрежи. Има ли хора, които да са споделяли такива неща с вас? О, да, използването на тези средства датира от преди години вече. Все повече и повече се развива в действителност. Заплахите стават през социалните мрежи, шантажа, изолацията, вербалната агресия. И действително тази форма на натиск и на насилие ще продължава да се развива във времето, но също време тук е място да кажа, че интернет пък е и една от възможностите да се подават сигнали точно сега, когато предстои изолация, затваряне на хората в домовете, по-малко социални контакти. Нека интернет да бъде използван и за това да се дават послания, да се подават сигнали от пострадалите, да бъдат насочвани. Това може да става във Facebook групи, това може да става... Благодаря ви. Действително има много неща, които може да се направи само човек да намери пътя до вас и да не забравяме тази вечер, 20 часа. Всеки, който иска да е съпричастен, може да запали своята свещичка.
Благодаря ти, Дани. Факта, дори че само факта, че говорим за това, вече ни прави съпричастни, защото за такива проблеми би трябвало да се говори. От моята работа по темата за домашното насилие и с жертви на насилие, и с асоциации и организации, които помагат на тези жертви, зная, че е най-важно да се каже първо да си жертва и да потърсиш помощ, е много трудно, защото жертвата обикновено изпитва голям срам и голям страх. Все пак, трябва да знаете и деца, и възрастни, че никой няма право да ви унижава, да ви насилва физически или пък да подкопава авторитета ви, да ви изнудва да престане вече с тази национална практика и традиция, каквото се случва в дома на съседите, то си е в техния дом, за тяхната врата, нека си остане там. Не можем да имаме търпимост към хора, които насилват и унижават други хора. Сега рязко сменяме настроението. Приказка за Боби и Шайка Микроби е най-новото заглавие в афиша на Русенския куклен театър. Спектакълът е образователен. Ха, сега отгатнете на каква тема е. Предполагам, че не ви затруднявам особено. Приказка за Боби и Шайка Микроби, така се нарича най-новия спектакъл, който е образователен на Русенския куклен театър. Негов режисьор и драматург е Валентин Владимиров Валека. А сега, кой е Боби и доколко опасна е тази Шайка от Микроби, ще научим от актьорите, които участват в спектакъла, както и от неговите сценографи. Креми, започвам с тебе, защото ти си в ролята на Боби. Кой е Боби? Боби е едно хлапе, като много други хлапета, като почти всички хлапета на тези години, които обичат да играят, да се цапат, да влизат в пясъчник, да галят котки и кучета и трябва да ги научим след това да си мият ръцете. Продължаваме с Марти и с Любо. Вие влизате в ролята на тези изключително забавни и шарани микроби. Как се казва твоят микроб, Марти? Този е Роби. Той е малко по-такъв флегматичен, обаче пък за сметка на това се опитва да командва парада. Забавлява ли се, докато работихте върху спектакъла? Ами да, беше забавно, като всеки един спектакъл. Все пак тук има и залегнат смисъл, колонадата е на първо място като поведение вътре в спектакъла, като водене. И да. Твоето лично послание, което искаш да отправиш към вашата аудитория? Ами, родителите да си носят децата на този спектакъл, понеже той все пак е образователен. Аз като родител, ако не съм част от този спектакъл, бих си донесъл детето, за да запомнят, че е много важно всъщност да си мият ръцете. Понеже това е една такава част, която доста в забързаното ежедневие с децата, това нещо доста често се пропуска. И децата, видейки това от нещо странично, външно, театър, цветно, ще го запомнят. И така дори самите те ще го напомнят на родителите, че трябва да се прави. Продължаваме с Любо. Ти държиш нещо в ръцете си, ще го покажеш ли? Кой е това? Господин Имунитет, това е моя герой, който всъщност преборва микробите на Боби и те стават тандем комбина и нещата се наред. Продължаваме с Жоро и Таня Пасеви, които са сценографи на това представление. Жоро, какво държиш? Това е Коби. Коби, който е герой на Креми. Кое беше най-голямото предизвикателство, докато работихте по сценографията на този спектакъл? Ами всяка така задача си е едно предизвикателство. Изключително забавно, тъй като това е представление за най-малките деца. А когато се работи за тях, въображението се развихря и ние подхващаме тази игра, която децата да се преживеят с спектакъла. Основната ни идея беше, когато започнахме да работим по спектакъла, да бъде забавен, смешен, да учим децата без да размахваме пръст. И мисля, че той е добра илюстрация за пресечна точка между културата и образованието и отговорността, която носим към децата. И мисля, че това е по-добрия начин децата да получават знания,
Тоест, ние като общество можем да ги възпитаваме по много начини. Един от тях е изкуството. И така към нашите зрители, заповядайте в Русенския куклен театър. Ще можете да видите спектакъла «Приказка за Боби и Шайка Микроби». Тя е подходяща не само за най-малките зрители, а и за техните родители. Не пропускайте да видите това представление, защото то ще ви накара да се усмихнете. А сега ще ви разкажем как кметът на село Самуилово стимулира раждаемостта. Той всяка година дава лични средства, за да подпомага млади семейства. Ето какво прави тази година. Вече 12 години кметът на Петричкото село Самуилово, Кирил Стоянов, дарява по 100 лева на всяко новородено дете. Родното място на легендата в борбата Серафим Барзаков не познава година, в която да не се е родило поне едно дете. Кирил Стоянов е четвърти мандат кмет на Петричкото село Самуилово. Освен бонусите, с които подпомага младите семейства, той дава и личен пример с трите си деца. Това е лично моя инициатива. Още от първия ми мандат като кмет имах вече едно дете на около на 2 годинки и чаках второ. И като виждаш, нали, това, което дава държавата за новородено, тогава мисля, че бяха като сега 36 лева на дете детски на месец. При самото раждане мисля, че беше около 200 лева, не помня, така говоря по спомен. И реших, че и аз мога да помогна от моята заплата на всеко едно новородено. За моя радост, още първата ми година, 2008, като кмет се родиха 18 деца. Наложи се даже да искам, и тогава съм го казал, назаем, за да мога да изплатя на всички това, което съм обещал. С подкрепата на свои приятели успява да удвои помощта, като за всяко трето дете в семейството дава по 200 лева. За радост селото вече има 3 семейства с по 3 деца, а Самуилово е единственото населено място в Подгорието, в което всяка година се раждат деца. Хората в Самуилово вярват, че кметската инициатива ще доведе до ръст на младото население в селото. Нашето село си е хубаво и има млади хора, така че това е предпоставка да си има раждаемост. Има си, слава Богу, всяка година имаме деца. Нашия кмет не е изпуснал нито едно бебе, дори и моите двете бебета. На всичките ги подпомага. Радушно всички се радваме. Чува се даже и по другите села. Хората казват, защо при нас не е така. Едно детенце, като се роди и малко парички да се дадат, винаги са в помощ на бюджета. Ами за какво? Памперси. Аз от друго не съм имала нужда. Селото има около 1000 жители, много от които са млади хора. Част от тях се занимават с земеделие, други работят във фирми и предприятия в региона. Аз мисля, че най-много млади хора в Подгорски район са именно тук в Самуилово. Точно за това, за тези хора правиме така, че да имат абсолютно всичко, от което се нуждаят, за да не отстъпват по нищо на децата от града. Имат най-модерната спортна база, имат най-модерната зала по борба, имат най-добре поддържания стадион. Детски площадки имаме 2, пак казвам, най-хубавите в района на Подгорието. Имаме язовир, на който смятаме да направим до година спортен риболов, което до сега не се е случило в община Петрич. Имаме детска градина, която работи, има около 30 деца в нея. Виждате, тя е зад мене. Предстои облагородяване на дворното място, по-голямо, с повече катерушки и играчки за децата, което ще се случи през следващата година. Примерът на Кирил Стоянов с непопулярната мярка за стимулиране на раждаемостта вече намира последователи в други населени места на България. Ами, браво на кмета за тази благородна инициатива. Животът продължава, както виждате. В Търговище ще строят нова детска градина на мястото на старата, която ще бъде изцяло съборена. През последните години по нея се появиха големи пукнатини и други конструктивни изменения. Затова в края на миналата година 120 деца и 20 души персонал бяха разпределени в други 3 детски градини в града. Новата сграда ще бъде издигната с пари по програма, спечелена от общината. Тази сграда е построена през 1965 година и една от най-старите доскоро работещи детски градини в Търговище. През последните години по нея се появиха големи пукнатини, размествания и други конструктивни изменения.
Затова в края на миналата година обитателите и 120 деца и 20 души персонал бяха разпределени в други три детски градини. В две по-близки детски градини се помещават по-малките деца първа и втора група и две групи, по-големи деца, 5 и 6 годишни, работят в малко по-далечна детска градина. Това създава неудобства за родителите. Има такива, които водят едното си дете в група в една сграда, а другото им дете в група в друга сграда. Трудностите са за всички, но въпреки всичко нямаме отлив на деца. Родители и общественост винаги са ни подкрепили. За щастие обаче общината спечели проект на стойност 2 милиона лева, които ще бъдат отпуснати от Министерството на образованието. Ние усетихме и обществения натиск, и натиска на хората, които работят там. И веднага отделихме средства за проект около 30 000 лева и възложихме да проектиране на нова детска градина. Това отне няколко месеца и начина по който се работи в администрацията минава доста време. Внесахме проекта, кандидатствахме към Министерството на образованието, намерихме подкрепата на екипа на министър Вълчев, за което съм много благодарен. Този проект, той е минал през множество архитекти, инженери, целият екип на общината. Новата сграда ще отговаря на всички съвременни изисквания за строителство, достъпност и обучение на децата. Ще има нов салон за физическо възпитание и спорт, предвидени са средства и за озеленяване. Много се надяваме, ако няма обжалване на обществената поръчка, на пролет да започнем изграждането на новата детска градина на улица Любен Каравелов. И така, много се радвам, понеже имаше един негативизъм в обществото. Ето още една детска градина се затвори. То никога няма да се намерят средства. Всички ние, работещи в детската градина, децата и техните родители, очакваме и вярваме, че екипа на община Търговище ще направи всичко възможно 55 годишнината на детската градина да посрещнем ето тук с нова, модерна, красива детска градина Червената шапчица. България 60 минути продължава след малко. Сега към Бургас и неговите оригинални пейки и лодки. От няколко дни една художничка им вдъхва нов живот. Те са в градинката до един от символите на града – часовника. Инициативата е на общината и художничката Лора Янева и е по повод предстоящия празник на Бургас – Николден. Да видим репортажа на Елена Цанова. Въпреки пандемията от коронавирус, в центъра на Бургас тече трескава подготовка за празника на града, 6 декември, Николден. Както виждате зад мен, художничката Лора Янева вече е започнала да съживява старите пейки, които се намират в центъра на Бургас на кръстопът между двете главни улици на града, Богориди и Александровска. Художничката Лора Янева залага на абстрактният стил. Тя е израснала в семейство на художници и затова решава да вдъхне нов живот на 7-те стари лодки, като ги превърне в произведения на изкуството. Идеята е да дам нов живот на тези лодки. Имаше колебания дали да ги изхвърлим или не и чрез тази им промяна аз ги съживявам с цветове. Характерно за абстрактното изкуство е комбинацията между геометрични форми и ярки цветове, които нали, така са съчетани, че силно да въздействат на публиката. Боите са устойчиви, които се използват за желязо, дърво и се надявам да издържат поне няколко години. Първоначалната идея на Лора е била да наблегне на пастелните цветове. След като видях, че тук идват толкова много дечица, реших да използвам най-ярките цветове, червени, жълти, сини, зелени, защото те силно въздействат на дечицата и на тяхната душевност. И след като видях колко много деца идват, как се радват, качват се по 10 деца, една върху друга върху лодките, разбрах, че съм успяла да постигна желанието си. Някои от старите пейки са под формата на риба и във вертикално положение. Затова рисуването върху тях се оказва нелека задача.
вече ги повтарям много пъти, защото лодките са изработени от стъкломат и се налага, за да стане плътен цвета, да се повтаря поне по 5-6 пъти. Виолета живее в центъра на града и от няколко дни наблюдава ежедневната работа на Лора по съживяването на старите лодки. Аз се възхищавам на тази жена, която тук цяла седмица боядисвате с... И стана много красиво, много свежичко, хубаво. Тук изключително деца играят и така е много по-весело с различни цветове. Чарени са и директно променят цялата площадка. Довели сте тук и детето си? Да. Ми тя това място го обича и всеки път като излизаме, минаваме от тук и спираме. И сега определено тя го забеляза първо. И сега се връщаме и вероятно пак ще минем оттам. Харесват ли ви? Ами аз отдавна не съм минавала в този район, но вече са хубави. Да, много приятно така да има повече цветове, по-ярки, като включим сега и коледната украса, ще бъде още по-хубаво. Пълната промяна на лодките ще приключи преди Никул ден, а седемте стари пейки ще грейнат в нова визия. Млад мъж във Видин възражда занаят, който вече рядко се среща. Браснарството. Анжела Каменова ни среща с Борислав Стоянович. На място сме, което не е за жени. Барберница или браснарски салон. Тук дамите просто няма какво да правят. Аз обаче съм любопитна да разбера какво се случва и какво накара един млад човек да се захване точно с този занаят. Майка ми е фризьорка и оттам потръгна малко, нали, завладяме така да съм близо до клиента, да може да си споделя, нали, да обичам да карам хората да се чувстват специални, а и също така да са, нали, щастливи, да могат да си споделят понякога чувствата, което е на сърце. Машинките за бръснане преди години станали причина да затворят салоните, но сега занаятът се възражда. Ателият за мъжки пострижвания са вече изцяло браснарници. Ако не знаеш и да правиш и бради, много трудно ще успееш в бранша. Обстановката ни връща поне с половин век назад. Желаях да е по-ретро. Модерното някакси вече е демоде. А пък, когато върнеш леко лентата назад, може да придаде не само за по-младите, но пък и за по-старите клиенти да се чувстват, нали, като в истинска браснарница на времето, както е било. Автентичен е и браснарският стол. Мога да нагласи клиента си както желая, за да бъде, нали, и на него удобно, и на мен да мога да си свърша по-бързо работата, защото тънкостите са при правенето на брада. Клиента ляга и той просто се отпуска и аз вече мога да действам, докато изправя. Много трудно ще направиш една брада или оформяне на брада или преливане. В ръцете на бръснаря господата се отпускат с доверие. Разбира се, винаги слушам клиента какво желая и какво иска, но пък трябва винаги да дам едно професионално мнение, защото може да си е представил нещо, но пък, нали, да не е точно това, което ми го обяснява. Все пак аз съм специалист в този случай, но пък винаги клиента със сигурност ще остане доволен, това ви обещавам. А за какво си говорят тук посетителите? Еми, повечето са такива мъжки теми, като обсъждания, политики, леки дебати, нали. Само мъжете знаят, ние не желая да разкривам на женската общност. Какви са тенденциите сега? Как е модно мъжете да са с брада или без брада, с мустаци или не? Тенденцията за коса, като първо, защото, нали, не само оправяме бради, също така и коси, тенденцията е за финно прелята. Както си направил прическата, тя трябва да се съчетава и с брадата. Работата с браснача не е лесна. Все едно се движиш по ръба на браснача, докато си с него. Важно е на тръгване клиентите да имат самочувствие и да ухаят приятно, казват в салона. Мъжете си имат браснарници, ние пък си имаме фризьорници. И изобщо не искате да знаете какво си говорим там. Така се разделяме до утре в 5. Приятна вечер!